се чувстваш? Добре ли сте? Да, много. Виждате аудиторията пред вас. Е, взели сме някой да гледа се мага. Да, да. Може да говорим. Ще гледам на нея. Да, говоря на нея. Идеално е. Виж как те предразполагаме. Абсолютно. Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Тук си имам две гостинки. Едната вече я познавате. Сега ще се запознаете и с другата ни гостинка. Може да се представиш. Здравейте, казвам се Теодора и съм студентка. А, така? Кой курс си студентка? Четвърти. Какво учиш? Уча регионално развитие. Взели си изпитите? Ами само един държавен остава. Значи ще го вземеш? Да, още да. Сега, щом ни виждате трите, може би, ако сте гледали видеото, последното видео, в което аз участвам на Йоана Йоко. А... друг никога не участвам. Така? Друг е допът не. А, добре, значи последното видео с гост на Йоана Йоко от YouTube говорим. Ще знаете защо сме се събрали. Днес продължаваме нашата новосъздадена поредица Йо-Йо ефекта. Защо толкова късно? Трябваше да продължим на 7 март, мисля, че трябваше да ходим. Да, лека пандемика. Да. И... леко ни се объркаха плановете. Да, и всичко се измести чак за лятото, но в момента така ни създава атмосфера времето на зима отново, така че няма проблем. И сега ще преобразим Теди в нещо невиждано. Ти обичаш ли да се гримираш, Теди? Ами, гримирам се много леко в ежедневието и ако някъде излизам, много рядко. Добре, значи ще те гримираме по-силно, за да има ефекта. Също аз съм забелязала, понеже аз съм по косата и дрехите. Да, ти си с грима. Йо си е с грима, аз съм с косата и дрехите. Аз съм забелязала, че тя си носи косата само права. Разгледах и снимките в Инстаграм. Затова днес ще направим едни Йоко вълни, добре, за които постоянно така или иначе ме питат как ги правя. Така че това е и туториал в канала на Йо. Значи съвсем... полза има за мен, така за моя канал. И ако искате и вие да участвате в следващия Йо-Йо ефект, напишете в коментарите какво беше хаштаг искам Йо-Йо ефекта. И следващото видео ще е в канала на Йоко за нейния канал. За нейния канал, видеото в нейния канал, да. Така че включете се в коментари. Аз предлагам да те започваме. Добре. Аз само искам нещо да допълня. Когато участвате в играта, да изписвате правилно хаштага. Хаштаг искам Йо-Йо ефекта, понеже програмата, с която теглим, зачита само правилно изписания хаштаг. Да, понеже ние въвеждаме хаштага, да, и то търси само тези коментари, които са с този конкретен хаштаг, който ние сме въвели. Защото не всички коментари са искам да участвам и за да ги селектира по-лесно, за да изберат на лотариен принцип, избираме само коментарите с този хаштаг, затова внимавайте да сте го написали правилно. Че преди на път имаше доста, да, неправилни, да, разпитали. Да. Ако дори вкарате някакъв препинателен знак или нещо, се опитва. Пак се променя, да, да, не влиза в това, да. Това беше лирическото отклонение. Да започваме. Ние се приготвихме в вид подходящ за удобно гримиране и да. Аз съм същото, много добре. Аз, защото се и преобух, дори че не ми е удобно. И така. Аз ядох сладко до сега. Ами се кара за таратора! Да си кажа, да си кажа сама, защото иначе Йоана някъде ще му издаде. Не, нямаше да ти издам. Много съм гладна, какво направя. И нека Йо-Йо ефекта да започне сега! Значи вълните, които ще направя, тук започвам туториала. Аз си почвам грима. Вълните, които аз често си правя в моя канал, ми задавате, може би не вие, тези, които следят моя канал, ми задават въпроси. Как правя вълните? Сега ще ви покажа. Използвам ето такава маша, която не знам колко инча е. Това ми беше много полезна информация. 25. Тази? Да. Откъде знаеш? Защото моята по-тънката от тази е 19, а по-дебелата, малко по-дебела, е 30. Затова тази е 25. Добре. Те са 3. Е, аз съм 5-6. Е, мъжа, другите са по-тънки вече. Да. А между тези са 3. Колкото по-дебела е мъшата, толкова по-големи стават вълните. Колкото по-тънка е мъшата, стават по-ситни. Аз използвам среден размер. И само да покажа на един кичур в началото, че вземам кичура, навивам навън, не към лицето, а посоката е навън и никога не навивам края.
по този начин стават не букли, ами вълни. Йо. Да. Ти обичаш букли. Не, аз вълни правя. Букли правя само като съм закнежен и само надолу. Не да. Ги... Защото мен ма кара да правя букли. Да. В това видео. Да, аз вълни се правя много. Буклите си ги правя до половината коса и я пускам. Когато пуснем кичура, го задържам в ръката си, за да изтине в ръката ми, за да задържат вълните, тъй като нейната коса не е боядисвана, супер жива е. И да, по-трудно ще задържа. Но не може да се опре на леле. На леле, на косата на леле. Но не може да не се опре. Добре, почвай сега, това иска да кажа. Добре, аз съм... Няма да стане. Гледай, какво е нещо, те ще отпусна тази сега, ще те навия. Добре, добре. Къде не ползваш четката? Тук ще има бързи кадри. Аз като бях с кафява коса, само такива кадрите си правих. Никакви други не ми ходиха. А сега като съм с руса, толкова не ми харесва как стои на руса вълните. Си по-ситните. Ми, не знам, малко... Не знам. Избягвам ги. Гледам да ги правя, като ги правя, да ги срисвам и така, както сега е твоето. Така да изглеждат. Какво ти е запретно? Аз по принцип не букли не обичам. Ами на русата коса стоят хубаво буклите, обаче да са едри. Те стоят, защото си по-кукленска. Да, и то зависи пак. Ако са ситни, спреча на овчица. Обаче, като са, по, като са по-едри, изглеждат по различен начин. Сега ще ги направя. После ще ги отпуснем и ще станат като beach waves. Ето го финалния вариант на нашата трансформация. Как се чувстваш тези? Много променена и много различна. Ами да, различна си, променена си, обаче ти си беше хубава и преди да почнеш. Да, да, да. Харесва ли ти косата, грима? Да, харесва ми косата. И грима също. Никога не съм си виждала с такъв грим. Аз се мислих да ти направя очна линия, но предния път правих очна линия и не бях сигурна дали няма да стане твърде тежко, защото имаш попаднал клепач. Mm-hmm. А ако я направим по-тънка, пък заради извивката на окото, както и тук, дори тук леко са два часа го правя, нещо днеска не ми беше ден за черния грим. Дали защо се чуя, защо го тръгна да го слагам. Обаче мисля, че накрая го понаправихме. Особено е това око гледайте повече. Много добре изглеждаш. Благодаря. Да. Много си наивна. Благодарение на вас. Нами, какво да... Ако искате и на вас да ви причиним нещо такова, може да ни не боли. Не боли. И даже малко се посмяхме. И не сме страшни. Кажи колко сме готини да ни наплюят хората. Да, не ги плюйте. Елате.
И вашите преобразяване. Приличат си с Инстаграма, с снимките. На живо как сме, добре сме. Да, абсолютно същите. Не, не съм ви сравнявала сега така. Но да. Много, много добре се получи. И аз съм доволна. А, така, това ще ще качим, да. Всъщност тя ще качи снимката си в Инстаграм, така че ако искате да видите... Последвайте я в Инстаграм. Да, ако искате да видите снимката, няма да ви я показваме сега. Да. Ще трябва да отидете в нейния Инстаграм, за да я видите. Да. А също така, освен нейния Инстаграм, може да последвате и Инстаграма на Йоана Йоко. И ако искате моя, обаче те са много важни. Те следват вече, йо. Мисля, че това беше. Ми това. Йоана ще избере на случайен принцип някой от вас, който оставил коментар с хаштаг искам йо-йо ефекта. И съответно вече отиваме на моя територия, където ще преобразяваме отново. Ако тази поредица ви е интересна, ще продължим с нея. Ами това беше от днешното видео. Надяваме се да ви е било интересно. Благодарим на нашата гостя. И аз благодаря. Тя беше толкова мила и търпелива и послушна. Наистина беше точно това, аз трябва да казвам, че беше просто мечта да се работи с нея. Да. Наистина много мечта. Много дигна летвата за следващите. Внимавай. Значи, дисклеймър, ние с Йоана не сме професионалисти, колкото можем с цяло да забавляваме. Да, да. Абсолютно, да. Не ни съдете така... Това, да. Ние просто го правим за удоволствие и за ваше, и за наше, и за ваше. И това от нас, Майя. Да, това е. Майя, имам добро бълтвам цялата си. Ама искам да включам всичко. Аз не си няма добро бълтвам. Това е яко на гости само. И почерпима с сладко, и с ядки. Чухте ли? Сладко. В събота съм на тренировка при нея, ще го пусна. Да, смена няма. О, вярно, да. Аз не те напиме. Чакай да си направи на многото последователи да си направи реклама. Направи си реклама, да. Значи тази неделя ще има тренировка, ще има ден на здравословното хранене и спорта в Пловдив. 11:30 на Газпром ли беше? Да, на Газпром ще се чакаме. Минутки за реклама. Айде ще ти дам. Ще ти дам 100 лева за това. Кажи на кой Газпром. На Газпром. Иначе ще замъгля. Защото там нещо. На Газпром ще чакаме. Това е 200 сега. Да, значи на... От цялото видео, от цялото ще му замъгля. Все пак присъстваш. И гласа ми може да замажете. Няма да ти правя безплатна реклама. Значи чакам ви на Газпром на Младежки холм, така ли се казва? Младежки холм, Газпром, бензиностанцията, 11:30 с спортни дрехи. И който е в София, вторник и сряда в... Само събота. Няма други още. Само събота в 11 часа на Джеймс Балчер 33. Да, добре, това беше за днешното видео. Чао и до следващото. Чао! Ето го Ярци. Йо знам, че много обича да се турква и да си показваш бюста. Това ми е любимото. Затова, специално за нейния канал. Това да не си посмяла. И нека йо-йо ефекта започне. Сега!